беше казал Краси? В един блок в Враца има табела скъпи съседи, бъдете европейци и спрете да серете общата маза. Добре, бе. Наложи ли са да използваш този глагол? Кое наложи? Можеш да кажеш спрете да ходите. Сега трябва да се чуда как преди... Такава е бележа, това е цитат. Нали ме попита какво точно сме казали във Врачанската вечер? Бъдете европейци и спрете да ходите в общата маза. Не да ходите. Те могат да си ходят хората където си искат. Всеки има право да ходи където си иска. Моля ти се, не те попитах заради това. Исках да направя сравнение. Че се използва мазата, както и подписите. Не е въпрос в ходенето. Ще кажеш... Ходенето не е проблем. Хората си ходят напред-назад. Ще кажеш спрете да минирате общата маза.